медиите. Действително там има твърдение, че ние сме дали 240 милиона лева. Всички договори, които се сключват, се провеждат процедури за избор на изпълнител. Ние там посочваме за всяка една фирма, че лимита е до 60 милиона. А в зависимост вече от утвърдения бюджет, ние с това средства разполагаме. Не може сега да посочим като лимит 2 милиона лева и изведнъж до края на годината договора да свърши с фирмата. Така че посочения в договора лимит 60 милиона, това е до 60 милиона. А ние възлагаме такава работа и толкова количество, колкото вече е и утвърден общинския бюджет. Не можем да надхвърляме такава сума. Тази година има доста... А вие спомняте ли си кога за последен път кмет е идвал на инспекция да строите ред обект? Ами, наистина той се е ходил на тези инспекции и винаги е търсил отговорност за неизпълнение. А ние сами трябва да стигнем да свикаме, нали, да си направим снимки. А бутните проекти,